кажи ми нещо повече за криптото. Ти как ги чувстваш нещата там? Защото когато говорим с теб за крипто, ти обикновено си доста негативен. Научния пробив си го харесвам. Той ще има със сигурност имплементация по някакъв начин в живота на хората. Много малко хора знаят, че примерно компании като MasterCard са втория по големина инвеститор генерално в света в блокчейн технологията. А това го научих от теб, между другото, и го проверявах, защото много често хора да проверявам, когато кажеш нещо странно. Да. Сега хората като чуят, че Amazon са на загуба, Walmart са на загуба, MasterCard са основния инвеститор в криптовалута, смятай, че ако не завалите едни много готини коментари, ако някой да си проверят сами, то това е публична информация. Да, това искам да кажа на всички. Информацията, която Ангел предоставя в канала, е публична и той не си измисля. Защото много често някой като чуе нещо, в което не вярва, и той казва, това не е. Ще дойдат криптоманяците и ще кажат, гледайки тези двамата, нищо не разбират, прочетете стандарта биткоин, станете интелигентни, новото злато и си го купете. Има два типа основно, знаеш винаги, за и против. Едните казват, че сега почва ръна до 1 милион, $1 ще стане едно сатоши ще стане $1, дето сега примерно е 10 цента. Другите казват, че ще стане 0. Нали, ти по-скоро какво мислиш? Значи първо да кажа, че със седих вземето на тази книга. Тя се казва невероятно на шумелите заблуди и лудостта на тълпите. Така се казва. За бързото забогатяване. Да. 2 тома е. Има нали, в интернет, на български, може да си я купят. Ние издаваме тогава да ръкараме. Нали, не сме я писали ние. И тя описва исторически подобни хайпове, каквото е в момента, нали, в момента са криптовалутите, защото винаги има някакви подобни неща. Първо аз много харесвам технологията блокчейн, да кажа. И винаги много съм е харесвал. От 2012 следя като технология. До ден днешен регулярно се апдейтвам как върви технологията. Имам приятели, които се занимават с реален опит тая технология да я вкарат с някаква полезност нали, в обществото. За сега са слаб успех го правят, но има интересни проекти. Нали, аз ги следя тия неща. От икономическа гледна точка. Мен винаги ме интересува икономиката за даден процес. Сега, това, което може би, защото аз не съм негативен, нали, честно казвам. Нямам това преживяване да съм негативен. Добре, перефразирам. Не негативен, а скептичен. То даже и скептичен не съм, просто аз доста добре разбирам процеса и по-скоро това, което може би се е сторил като негативизъм е, че тая история с инвестирането в криптовалути, защото това е съвсем различно от научния пробив направен нали, с блокчейн, просто създава лоши навици у хората. И много качествени хора, нали, аз познавам такива, които са изключително качествени хора, просто се подвеждат и то няма нищо лошо да им се случи на тия хора. Просто даже не съм, чисто статистически, тъй като това е лотариен тип инвестиция, някои ще печелят, някои ще загубят. То е нормално да е така. Въпросът е, че ще минат 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 години и един човек, който е много качествен, тия години няма да е работил реална работа. Защото това не е реална работа, нали, да инвестираш. Ти си на спекулиране по-скоро даже. То не е точно инвестиране, то в валутите, за да спечели един, трябва друг да загуби. За момента те нямат нищо отзад. Защо? На много други места е така. Нали? В борсово-търговите акции е така. Тоест няма смисъл да се демонизират криптовалутите, защото има много други неща, които са така. Борсово-търговите акции са по абсолютно същия начин. За повечето от тях няма нищо. Пример с Amazon. То няма никаква икономика. Това, че имаш сервис, който обаче трябва да се дотира 20 години, това е икономика ли? Разбираш ли? Това са различни неща. Тоест, няма смисъл да се демонизират. По-скоро е това с навиците. Човек научи ли се веднъж да не работи и да чака пари от нещо, т.е. да не разчита на собствената си производителност, а да се опитва от някъде другаде все едно да... Да, няма от там нататък как да придобие тия навици. Да. Или поне много трудно ще стане. Защото аз не съм видял нито един. Скоро дойде тук един пред блока. Да. Извинявай, че те прекъсвам. Има едно момче, аз като бях тинейджър още, да кажем съм бил на 15 години и той искаше стотинки от мен. Да. Аз бях на джобни тогава, още не бях почнал да работя. Почнах да работя на 16. Да. После започнах, имах автомобил, той идваше, взимаше освен стотинки, вече взимаше и дискове. Имаше някой диск да ме дадеш, слушам, тогава бяха много модерни сиритата. Той сега, ако аз съм на 34, той е на 40. Той вече не е момче, той е мъж. Да. И тук скоро с приятелката ми паркирам, так му от билата се прибирам, пазарил, пазарувал. Сега хейтърите веднага ще кажат, формата е грешна. Тия хейтъри. Да са живи и здрави, коментирайте отдолу. Да. Прибирам се и той спира и казва да ми дареш някой лев и аз му давам. И тя вика, изчакай, извади там от турбата, даде му нещо. Той вика, за кафе стотинки да имат и викам, чакай, аз сега ще се качвам горе, ще ти донеса. Имаше там, беше готово нещо, викам, ще донеса една кутия храна и ще ти направя едно кафе, защото го познавам от
Да. Станаха вече. Да. Той никога не е работил. А пък момчето е една глава по-висок от мен. Сигурен съм, че каквото и да му дареш, ако трябва сега да носим един диван, сигурно ще го носи по-лесно от мен. Да. И му викам, добре, човек, само един въпрос имам. Цяло живот обикаляш по улицата. Прав, здрав човек си. Питал съм те 100 пъти до сега, пак ще питам. Защо не почна работа? Нали, ти си от 25 години си е така. И понеже ти дават и това работи, ти си продължаваш същия дух. То това работи не само за бизнеса и за схемите там как се изкарват пари, и за нечестния начин за изкарват. То работи в... Простите го правят същото. Защото даваш им. Това е най-лошото, което можеш да направиш на един такъв човек, да му дариш. Аз го осъзнавам. Защото ако спра да му давам, по-може да се раздвижи. И той нещо ми каза. Знаеш, аз доскоро гледах майка, значи вече никой не гледа дори. Обаче вика, защото нали, не съм добре с главата и никъде не ме вземат на работа. И викам, и ко сега, пробва ли викам да отидеш някъде да кажеш, искам да нося на борсата, прямо да помагам. Да. Ами не съм да ти кажа честно, защото знам, че нали, съм с такова заболяване. И... Тоест той си казва човека, но това е, докато те поощрява пазара и ти дава на готово пари. Да. Това е то. Така че той, ако се усетил някой път в разговорите някакъв негативизъм, той е в тая посока. И съответно това с инвестирането, нали, това му е проблема. Нали, не че нещо друго. Нали, то винаги е имало някакви схеми, винаги е имало такива системи, просто това е поредната система, в която човек се опитва без да работи да се облагодетелства и тъй като това не е икономическа система, както ти спомена, за да спечели трябва да загуби друг. Нали, всички неикономически системи са безсмислени за обществото, защото няма добавена стойност. Ако искаш да научиш какви ще са последствията от мечтаното съвремие, гледай това видео.